ще зимува на върха в FBET Лига? Отговора на този въпрос може би ще разберем още след неделя, когато среща си дават ЦСКА и Лудогорец в едно от най-големите, най-интригуващите дербита в българския футбол. Неделният ден обаче ще бъде сентиментален, важен и по друга тема за червените привърженици. Както вече знаете, матчът срещу Лудогорец ще бъде последният, който ще се изиграе на стадион Българска армия в този му вид. След това ще последват разрушителни, а и строителни процедури вече по изграждането на ново съоръжение в Борисовата градина. Та, по тази тема следващото видео Миро Арабаджиев ще бъде нашият екскурзовод на стадион Българска армия с любезното съдействие на домакина на стадиона Добрин Димов, или както всички го знаят, Бай Добри. Нека да се разведем и с стадиона в Борисовата градина. Добре, как си? Добре, добре дошли. Радвам се да те видя. Аз също се радвам. Айде да влизаме. Айде, заповядайте. Добър ден. Намирам се на стадион Българска армия и по-специално пред домакинската съблекалня на червените. Това място, този стадион се е превърнал в първи дом за един човек, който вече в продължение на 43 години работи в клуба. Визирам Добри Димов, или по-добре известен като Бай Добри. Започнах през 1980 година в юношеския отбор на ЦСКА. Складът ни беше на стадион Септември. А още на 7 годишна възраст един мой първи братовчет ме доведе тук на стадион Българска армия, тогава беше. И от тогава съм от ЦСКА, или тогава беше ЦДМА. Никога не ми е минало през акъла, че тя толкова много време ще работя на едно место. Нали? Аз съм работил на 3 места, в принцип, в моят живот. Но така се случи, че продължих да работя. Със сигурност си станал свидетел на страшно много мачове, паметни моменти, победи. Ако трябва да отличиш няколко по-значими успеха или мача тук изиграни на армията, кои биха били тези срещи? Това много мачове има, но има и, нали, голями мачове, като мача с Ливърпул, с Байерн Мюнхен сме играли, с Милан, Ювентус, големи отбори. Но преди години беше действително, че пълен стадиона беше на всеки мач. Беше много така публиката. И още от дете ме запалиха. Наравно с така хубавите моменти, наравно с големите победи, със сигурност има и така поражения или моменти, които остават по-горчив привкус. Какво би отличил? Има такива мачове, нали, те не са много, но все пак не може един отбор, няма в света такъв отбор, който само да печели и да побеждава. Имаме някои мачове такива, които има горчилки.
Какво е стадион Българска армия за теб? Стадиона се превърна като не като втори мой дом, а като първи мой дом. Моето време минаваше повече тука. Аз съм спал повече, по-малко в къщи, отколкото в хотели на Българска армия. Не? И до първ, последен си тръгвам. Така е при мен. Новия стадион как ще промени ЦСКА? Как ще промени клуба? Колко значима крачка в развитието? Винаги ще е към доброто, защото един нов стадион, едно самочувствие, едно такова ще допият момчетата, една, как да ти кажа, много, много добре ще бъде. Нямам представа как да се разделям с този стадион. Много ще ми бъде тежко. А какво да планирам? Тази публика още от дете ме запали. Тя е всичко за нас. Тя ни спаси. Ако не беха те, ние щехме да фалираме. Щехме да ни унищожат. Те беха тръгнали да развалят ЦСКА. Но публиката ни спаси. Предполагам в годините, че така, много футболисти, много треньори, много хора от персонала са ти били на сърце. Ако трябва да отличиш някои футболисти, с които си бил по-близък, с които така, си имал по-специална връзка, били са по-скоро любимци за теб? Не, с тебе се срещаме много пъти на мачове, нали? Виждаш колко хора ме уважават и как ме посрещат и как контактуват с мене. Аз до ден днешен нямам някаква спречка с някой футболист или така. Всичките са ми любими, всичките са ми на сърце. А най-ми е тежко, когато един футболист си тръгва от ЦСКА. Тогава го живявам най-тежко. Ти си човека, който на практика посреща всички нови футболисти, запознавам ги с условията, нали така? Да, така е, да. В принцип е така. Запознавам ги с съблекалните, с екипировката, къде ще седи, как ще така, всичко процедирате и така. Можеш ли да ни разкажеш някоя по-конкретна забавна история? Аз те познавам и знам, че ти си човек, който обича да се шегува с хората около себе си. Някоя по-забавна история с футболисти? Имам, но не са за пред камерата. Просто не може, трябва човек да от време на време да се шегува, да минава по-леко, нали? Има моменти, когато след загуба, след такова се базикаме, нали? Не. Така, между нас имаме закачки. Много ти благодаря. Ти знаеш, че си истинска легенда за червената общност и за всички привърженици. Само ти пожелавам да бъдеш здрав. Благодарим ти. Една незабравима страница ще затвори ЦСКА в своята история, за да отвори пък една още по-добра. Всичко това, разбира се, ще стане с времето. Очакваме да видим новия европейски стадион на България, не само на червения